Така, хора, извинете, спрях по първия, ако се огледате. Това просто спрях по, нали, защото нямам право на поне 10 минути, само 10. И ако е нещо като, нали, съм вършил или нещо така, не знам. Как се искам пацелия. Така. Така, хора, тук ще завърша първата част. Така, добре, довиждане. Надявам се да ви е харесал. Ако да ви е харесал, сабскрайбнете се за мене, абонирайте се за мене, дайте лайк или палец нагоре, както се казва. И